Тук ли сега? Адвенчър голф. Я да го видим. Да, се гол. Това тук на место наш. Пробваме голф, мини голф ли, какво ли е. И там също имаше, спомняш ли си, плащаш 5 лири депозит и после си ги връщаш, играеш там каквото искаш. Спомняш ли си? Тенис на маса играхме и веднъж със е такъв мини голф се занимавахме. Следваш път, какво ще правим? Е такава на една по-голяма, няма толкова да платушка.